Така, завърнахме се от каквото имахме да правим. Да видим дали този проблем, който беше тук в структурата, реално беше това, което си мислихме, защото реално разбрахме, или поне видяхме, че до тук проблема, който го имаше, беше, че тази функция първата ни се казваше без self, ми се казваше self. И съответно имаше две функции, които се повтаряха и реално това променихме. И сега, ако вземем да го форматираме, да го архивираме в едно зипче, да го пуснем, да видим какво ще каже, дали ще е това нещо, но според мен би следвало проблема да е обвързан с това, че описанието на тази функция тук, първата, която беше, както казахме, съответно беше грешно и не взимаше self аргумента. Записването върви и виждаме, че минава 100 от 100, което е чудесно. Се върнем да видим докъде бяхме стигнали, защото съм забравихме на някакво време. Нека да пусна тук това да ви това не работи. Така. Значи products do not match in type, nothing sold, store future outlet, only purchase, 3 items, гледам принта, изглежда да е така с точки накрая. Следователно, ние сме написали тая част, което е чудесно, можем да отворим частта, която е за нерегистриране. Тоест, нека да видя. Това означава ли, че частта за кода, която е за продаване на продуктите, сме направили. Така изглежда, но нека да проверя, защото наистина не спомням къде бе стигнали. Значи на Sell Products имаме следното нещо. Продуктите и магазините винаги ще existват, ще съществуват и продуктите винаги ще са уникални обекти. Добре. Един и множество продукти. Т.е. първо трябва да видим дали имаме достатъчно капацитет да ги купим. Как го правим това? Като от магазина, който е този обект Base Store, проверяваме капацитето дали не е по-малко от дължината на листа, който ни подават всички продукти. Това изглежда е така. И съответно, ако това нещо е така, връщаме тази грешка, че Store Name has no capacity, така. Това и правим. Чудесно. Следващата проверка е да проверим дали субтайта на магазина мачва субтайта на продуктите, като имат малка разлика, но продуктите съответно имат частта Toys или Furniture в името си. Можем да ги видим ето тук. Ето има Toy World, примерно, и Furniture Outlet, това е магазин, и има ето Toy World, Classic, Horse Rose, Horse, и следователно ние взимаме двата субтайта, съответно на продукта и на магазина, и ги сравняваме, като ги правим на малки букви. Тук може или на малки, или на големи да ги направите. И ако субтайта на продукта го има в името на магазина, този продукт бива филтриран, нали? Защото тук ни е казано да проверим, само ако се мачват, да ги хванем. И следователно вече един път, като сме го филтрирали това нещо, тук питаме, ако няма нищо в този лист, връщаме съобщението, че нито един продукт не мачва този тип. Нали? Тогава това нещо го правим. Обаче, ако съответно има продукти, които са в този лист, трябва да правим нещо. Какво трябва да правим? Ами, тук ни обяснявам. Първо трябва да го премахнем от списъка на фактори от продукти. Тоест ето това Sell Products, където са тия продукти в това Factory Manager. От тук ги махаме, нали, въртиме през филтрирани продукти и ги махаме, тъй като те съществуват при всички положения. Тя може да ги проверяме, директно бъркаме и ги махаме. Това е нещо, което правим. След това намаляме спейса, капаситето на магазина. Сега тук е нещо, което се замислям.
може би ще е по-добрия вариант тук, както го направихме в началото, може би ще е по-добрия вариант да го минаваме едно по едно. Няма как да стане, защото ние тук сме проверили, че ще стигне място. Ние това сме го направили наведнъж. Взимаме дължината на целия лист с всички продукти и махаме от на магазина капацитет, защото горе сме проверили и имаме достатъчно място да го направим. Тоест не го правим на всяка една итерация да премахваме с едно от капацитето, ми директно взимаме и махаме наведнъж. По същия начин правим добавянето на магазина на Self Stores са ни... Чуй сега да видим. Какво трябва да случи тук? Това нещо не ми изглежда правилно. Добре, значи премахваме магазина, премахнали сме го. Намаляме капацитето с номера на продадените продукти. Това го правим тук. Следващото е сумираме цената на продадените продукти и я добавяме към инкома на факторите. Ето тук правим към инкома на факторите. Ако има продукти, които могат да бъдат продадени, връщаме следното съобщение. Ето това съобщение връщаме долу. Ето тук какво правя за това. Това какво е реално? Трябва да случи. You should remove from the factory the price, decrease the store with the number, така, sum up the price of the... Тоест тук от на магазина, трябва да помисля. Това тук не е коректно, така както гледам. Нищо не прави. Освен, че ги добавя към магазините, добавя в момента продуктите, което тук такова нещо не се изисква. А това, което се изисква е към този магазин, към неговите продукти да ги добавим тези филтрирани продукти. Тоест тук ще е store, нали, защото горе ни го продават стора, той е обект. Него обект има property, което е products. И към него лист добавяме този лист, който сме филтрирали. Нали? Защото вече на този самия магазин в списъка с продукти се намират тези продукти. Това вече така съм по-съгласен. Реално тук на принта ще кара същото, но разликата е в това, че ние слагахме продуктите на Factory to Manager, съответно продуктите. А то трябваше на самия магазин продукти. И тук ги правим по един път тия неща. Може всичко да се наблъска и тук и в проверката под форупа. Съответно, как би изглеждал, ето така, тук взимаме Store Capacity, нали, просто за да го видите нагледно. Това ще е минус 1. А пък тук ще е Store Product. Ето. .append P. Нали. Тези неща на всяка една итерация, които ще ги направим, двете, ние ги направихме веднъж, ето тук долу, след като се извъртило. Нали? Това се случва в момента. Имаме инкома, имаме цената, филтрирали сме, взели сме дължината. Мисля, че с тая команда приключихме. Нека да видим на Unregistered Store. Значи да премахнем магазина с подаденото име от колекцията на фактори, т.е. от self.stores трябва да премахнем магазина. Първо трябва да проверим дали магазин с това име съществува в колекцията. Ако не съществува, трябва да резнем тази грешка. Тоест, това нещо тук имахме ли го Raise Exception. Да, тук ще добавим нов метод, който ще гледа това нещо. Съответно, как бихме го направили. Ще го кръстим Store Exist, примерно. Store Exists, като тук подаваме Store, което е Strip, тук подаваме Stores. И това съответно Stores е лист и съобщението за грешка. И тук казваме ако не съществува. Тоест тук трябва да кажем ако al store.name е различно от store
за stores. Нали, това е лист. Вадиме в листа стора и гледаме неговото property име. Ако неговото име е различно, ако всички имена в този списък с това са различни, тази проверка минава за true и хваща exception. Т.е. няма нито едно име, което да съвпаде. Exception, който трябва да излезне е това нещо. Т.е. тук казваме съответно какво? Validation store exist. Подаваме името, подаваме списъка с всички имена и съобщението за грешка, което трябва да изкараме е, че такова нещо не съществува. Вие дали съм копирал коректно. Така изглежда. No such store. И това резнахме ли обаче exception? Exception резнах. Така, след като това нещо сме го направили, трябва да проверим дали имаме продукти, които не са продадени. Къде ще гледаме дали имаме продукти, които не са продадени? В списъка на магазина Products. Ако имаме там продукти, те не са продадени. Ако съответно имаме продукти, които са продадени, изкарваме долното съобщение. Тоест, ние за да направим каквото и да е, да проверим на този магазин продуктите, първо трябва да намерим този магазин. Следователно, какво ще си направим? Ще си направим един метод, който ще го кръстим, да речеме find store. Долна черта. Като този метод ще взима две неща. Ще взима име на магазина. И тук няма да го въртим така по този начин, защото така ще извърти целият списък, от него ще вземем първи индекс. Ако няма първи индекс, ще гръбне. По-добрият вариант според мен е да завъртиме ето по този начин. Хващаме всичките магазини, вадиме всеки един магазин, на всеки един магазин проверяваме името, дали съвпада с името, което подаваме. Ако съвпадне, връщаме store, съответно ако не съвпадне с нищо, връщаме none. И затова аз мога да дойда тук и съвсем спокойно тогава да кажа store, това е магазина, е равно на self.findStore и подавам името на магазина, който ни подава функциите. Ако в store има нещо, чудесно. Обаче, ако няма нищо, това трябва да изкараме тази грешка или тук казвам if not store, защото такъв магазин не съществува. Ако няма такъв магазин, казваме ако няма такъв магазин, тук вече горе сме го хванали и ще гръмне. Следователно, тук трябва да провериме дали има непродадени продукти или няма и да изкараме съответно съобщение. Тоест ще кажем, ако дължината на този магазин в неговия лист, който е Products, има продукти, е различна от 0. Защото ако е 0, няма нищо. Ако е различна от 0, значи има продукти. Ако е различна от 0, това означава, че ние все още имаме продукти за продаване и не можем да го премахнем този магазин. Следователно тук имаме да ретърваме. Идваме и казваме едно ретърнче. Ето е ретърн. И даваме този F. Това казва добре. На магазина списъка с продукти все още има продукти, защото дължината е различна от 0, тогава връщаме това съобщение за грешка. Ако съответно това съобщение за грешка, ако продукт е равно на 0, съответно ние можем да го премахнем. И с това ще кажем, че от self-stores ще премахнем магазина, като накрая ще ретърнем съобщението, че успешно сме успели да премахнем еди кой си магазин. Тук и казваме, успешно сме премахнали store name, къде го вземе от обект store, от ключа name. Store location, къде ще го вземем от store, от ключа location. И по този начин първо валидираме, че магазина съществува. Ако не съществува, резваме тази грешка на store. След това, като извадиме магазина, който съществува, идваме и проверяваме неговия списък с продукти. Ако той е различен от 0,
Това означава, че има продукти, които не са продадени и не може да премахнем магазина. И съответно казваме грешката, че не казваме грешка, казваме съобщение, че магазина все още има продукти в наличност и не може да се отрегистрира. Съответно, ако няма, тъй като ретърваме, кода отдолу няма да се изпълнява, ако няма продукти, го премахваме от списъка на Factory Manager с Remove Store и подаваме съобщението. Сега ако пусна някакъв принт, можем да видим, че тук каквито примери са дадени е само един, който е в случая, когато имам съответно все още продукти и казва The store is still having products in stock, register is unadvisable. И това съобщение за грешка изкарваме ние. Сега имаме случая, в който трябва да правим дискаунта. Можем да си откоментираме това за дискаунта и да видим съответно какво се случва в този дискаунт. Ето тук дискаунт, добре. Условието на дискаунта е следното. Имаме метода намалява цената на непродадени продукти от колекцията с продукти на факторите, т.е. от self.products въртиме, като преди това трябва да филтрираме по подадения модел, който винаги ще съществува, но може и да бъде от продадените ми и да връща съответно съобщението. Discount apply to product count, products with model, еди кой си имал. Дискаунта зависи от типа на продукта. Ако са фърничър е 10%, ако са играчки е 20%. И тук ни е даден хинт, че можем да ползваме от самия продукт метода discount, който сме създали по-рано. Тоест какво трябва да се случи? Трябва да хванем всички продукти, да кажем ако модела на продукта съвпада с модела на всички продукти или на продукта, през който въртиме, да пуснем метода discount. И тъй като тук трябва да изкарваме колкото като бройка сме го направили, това ще го запаметиме в една променлива в един лист. Тоест тук ще кажем примерно found products и казваме съответно за всеки един продукт от self.products, ако на продукта модела съвпада с на тази функция, какъвто модел ни показват, ще остане тук вътре в този лист. Тъй като ние искаме директно да правим дискаунта, ако това нещо съвпада, тук ще кажем, че искаме да пуснем и самата функция, самия метод дискаунт. Т.е. на всеки един продукт, който съвпада, пускаме метода за дискаунт и прави това намаление, съответно дали ще е 10 или 20%. И накрая имаме да изкараме това съобщение. След като това нещо сме го направили, тук ще ретърнем, ще кажем с едно екстраниче след. Добре, колко им е бройката? И бройката им се намира ето тук в Found Product, защото в Found Product е лист и аз ако дам на дължината на този лист, съответно тя ще даде колко бройки сме направили. Тук за кой модел става на въпрос? Ами модел, който ни подават от самата функция, или ето тук отгоре, дето е Product модел, е равен на този модел. И чисто логически, сега ако пуснем, можем да видим, че изкарва съобщението, което е Discount apply to Null Products Classics, коректно излиза, и Discount apply to Two Products with Model Rocking Horse. И това излиза коректно. Нали, като тук идеята беше, че просто въртим през всички продукти, всеки един продукт сравняваме неговия модел с модел, който са ни подали. И ако той съвпадне, инициализирам метод за дискаунт, той автоматично този метод примерно. Какво са това? Това са продукти. Тоест имаме ето го метода дискаунт на столовете, да речем, и то автоматично sell price го променя и му се променя цената. Което е чудесно. Мисля, че с тази функционалност приключихме и минаваме към следващата, която е Request Store Statistic. Ето тук е Request Store Statistic. Request Store Statistic, тя изглежда много малко. Какво трябва да случи? Метод да връща UpToDate Store Statistic.
за магазина с даденото име. Ако няма такъв магазин, връщаме съобщението, че такъв магазин с такова име не е регистриран. Това връщаме съобщение. Следователно, ние тук горе направихме функцията, която търси магазин. Можем директно да я копираме и да дадем долу и да кажем, добре, ето намери магазин. И тук ни казваме, ако няма магазин, т.е. ако няма стор, съответно трябва да ретърнем. Какво трябва да ретърнем? Ето това съобщение, че няма магазин с това име. Ако обаче съответно има, трябва да ретърнем от този магазин метода store stats. И съответно, ако това не съществува, тук казваме return. Тук ми го казва store statistic, само че метода се казва store stats. Сега ако го пусна, можем да видим, че изкарва нещо. Нека да видим какво изкарва. Ние бяхме стигнали до това до discount apply. Така, следователно изкарва магазина Furniture Outlet, Location Soft, Available Capacity 47. Това изглежда да е коректно. И тук е Estimated Future Profit for 3 products, 38. Изглежда да е коректно. Furniture for Sale. Той е надпис изглежда correction. Тук изглежда Classic едно парче, Average Price 80. Modern 2 парчета, Average Price 150 изглежда да е коректно. След това излиза Store Toy World Location Var, Available Capacity 100, изглежда коректно. Estimate Future Profit за 0 продукти, 0. И продадени играчки няма нищо. Тоест това нещо на пръв поглед изглежда да е коректно. Следователно можем да отидем и да откоментираме следващото, което пък е статистика за факторито. Това е предпоследната функция. Не последната функция, защото тук има пака на Register. Това е функция, която сме създали. Тоест тук тази статистика за факторито. Какво трябва да се направи тук? Много текст, много нещо. Значи трябва да върнем структурирана и сортирана информация за факторито и неговите партньорски магазини, като всеки стринг е на нов ред. Името на магазина. Добре, т.е. тук идваме и правиме output, едно листче. Даваме Enter и тук долу казвам return и output го ретърваме. Така, на първия ред на този лист, на първи индекс, ето това нещо го копираме. Тук ни е казано, че на факторите магазина self, не, мисля, че трябва да е 106 ред, чакай да видим сега на първи ред какво е. Self.name, точно така е това нещо кликаме и ние сме на 106. Ето отново на 106 ред. Така, на втора линия имаме да кажем колко е income. Income сме го извадили, го подаваме като стойност, когато въртиме през всеки един продукт и колкото струва го вкараме в income. Т.е. тук това нещо се намира отново в sell.income. И сега ако го пусне просто, виждаме, че дава факторито 0, sell.income дава 380. Сега нещо, което казва income и total products net price should be formatted to set до втората десетична точка. Т.е. тук трябва да добавим до втората десетична точка. Оп, така. Това изглежда да е коректно. Следващия ред от съобщението, което трябва да изкараме това нещо, идвам тук и давам без f-string само в такова втори ред. Сега, тук имаме непродадени продукти и техната обща стойност. Непродадени продукти. Значи непродадените продукти, след като не са продани, те все още се намират в листа с продукти на фактори, т.е. sell.products, кажем. Sell.products. Тъй като това нещо е лист, за да вземем техната бройка, просто ще вземем дължината на листа. Съответно, и ако мога да оцеля правилната скоба, за пореден път трудно, и казваме дължината на листа. С Total Net Price и това явно е до тях, ми се струва. Интервал, така ли? Как ще хвалим колко е цената? Ми като сумираме всичката цена на всеки един продукт, т.е. ще кажем на продукта price,
self.price. И това нещо е до втория знак след десетинчата запетая, следователно даваме втори знак след десетинчата запетая. Бъркаме в листа на всички продукти, вадиме продукта и на всеки един продукт вадиме цената. Сме извадили цената, тук става един генератор, който се консумира от сум и показва неговата стойност. Това нещо се случва. Добре, кое е следващата част? Така, непродадени продукти. Сега обаче тук имаме... Какво е това? Трябва да ги разделим отново на модел и отново на тяхната бройка. Това е горе също, както беше и горе. Има някакво сортиране горе. Казахме, че сме сортирали информацията по магазини. Ето тук е казано. Моделите, продукта, имената на магазините трябва да са сортирани ascending. Добре, т.е. това ще го направим над примерно products unsold, което ще е едно лище, ще е едно речнице, което речниче ние ще завъртиме и ще слагаме по една единичка всеки път, когато удариме ето този модел, и който ще да е модел. И т.е. тук ще кажем за продукта P в продукти. И тук отдолу с Products Unsold. Така. И тук, тъй като ще хващаме съответно вадиме модели, защото моделите ни са от като бройка. Какво казахме, как работи методологията? Ако този ключ не съществува, ще го създаде с дефалтска стойност 0 и ще прибави една единичка. Ако съществува, няма да го създава ключа, директно ще продава една единичка и по този начин ние ще ги преброим тия неща. И като го преброим тия неща, трябва съответно да ги покажем, или ето тук директно ще го напишем съвсем спокойно, тъй като това е лист, в самия лист ще създадем още лист, който ще го разпакетира. И в него какво трябва да се случи? Трябва да се случи ето е print, където имаме продукта, продукт модел и неговата бройка. Тук ще сложим, понеже това е count, е израз в Python, който го има, за да не го overwrite-ваме. Ние не го ползваме в момента, но за да не го overwrite-ваме, слагаме долу на черта. И по този начин сега ще завъртиме през продуктите отгоре, които сме хванали. Нали? От речника с продукти. Вадиме продукта и вадим и техната бройка. Само че тук искат да ги сортираме съответно. Ascending. Тук някой начин може да го направим. Аз ще го направя с sorted директно. Ще кажем sorted. Тук ще подадем ключ lambda и ще кажем хикс от 0 или това хикс е всъщност самия item. Това нещо, което се случва, реално е следното. Тъй като разбиваме на итеми, първи итем са ключовите, хикс 0 е ключа, хикс 1 е value. Искаме ascending да сортираме по името на продукт модела, т.е. по първия, това, което се намира като първи индекс в items, или това са ключовите, и затова казваме x0 и по този начин го сортира. И сега това съобщение сме го показали. Като го покажем това съобщение, има да се изкара на следващия ред от това нещо. Идваме тук, казваме добре, f-string, това, ето ти го. Total Count Stores, къде се намира? Ами на магазина, на факторито, листа с всичките магазини. Това е self.stores. Self.stores. Тук искат да покажем всички магазини като имена, които да са сортирани отново ascending, т.е. тук. Отново ще го направим с листче. Той ще кажем звездичка, защото ще разпакетираме, ще кажем sorted. Какво ще сортираме? Всеки един store ще вземе името, зад store и cell.stores. Сега ако го изпринтираме, би трябвало да стане. Значи какво се случва тогава? Ако случайно някой не успя да разбере.
Казваме, че сортираме, това прави генератор. Този генератор го генерираме, като вадим всеки един магазин неговото име. И тъй като го вадим на всеки един магазин неговото име, като кажем сортер, дефалтското сортиране е ascending, нали, на string. То го прави сортирано и тъй като това е лист, ние в този лист output разпакетираме това, което се генерира в сортер, за да стане на нов ред следващото име, на нов ред следващото име, на нов ред следващото име. Това е също след едно, че тук долу отново въртехме това нещо с s.name, само че биехме append, т.е. ако го бехме направили така, то е също. Така, и то е for loop, само че тук трябваше да кажа output append store.name. Ето това нещо е същото като е тази едноредка тук. Нали, това, че тук имаме и сортиране. Тук трябваше да сортираме ето тук директно с one. По този начин. И с това нещо, мисля, че и това нещо приключва. Като тест, нека да видим какво се случва, но е възможно нещо да сме изяли. Така, той свърцел, това го проверихме, изглеждаше да е коректно след това. Factory, Call Factory изглежда коректно, Income 380, Product Statistic, Unsold Products 2, Total Net Price 176, добре, Rocking Horse 2, изглежда така, Partner Store 2, изглежда така, Furniture Outlet и Toy World. И тук това последното, че сме унрегистрирали, еди какво си. Тоест така нагледно, изглежда тия методи да ги добавихме. Сега да видим обаче какво ще каже Джуд за цялата тази работа. Дали нещо ще му хареса или нещо не му хареса. Много е вероятно да съм изял някой принт. Че копирам, но видяхме малко по-рано как, въпреки че копирах, имаше няколко правописни грешки, които бях направил. Но да видим сега тук какво ще се случи. Пускаме го. Има още няколко човека, които преди да почне мисля, че бяха по-малко или бяха толкова с 138. Още го мисли. Първата част си я направихме без... В смисъл, единственият проблем, който имахме на първата част беше, че на първата функция бяхме написали cell вместо self и оттам ни даваше една грешка, която не малко време да я хванем, но хубавото нещо беше, че заради тази грешка проверихме първоначалната структура на файловете и пък там намерихме 2-3 правописни грешки. Сега да видим тук какво ще се случи. Ами тук се случва чудесно, всичко минава 100 от 100, което е прекрасно, когато всичко мина от първи път на зелено, няма да се ходи да се търсят грешки, но като цяло едно така доста приятно решение бих казал, че се получи с сепарейтване, с изваждане на лойката, която е за валидация в отделен файл. Сега вече като решавате други задачи, можете директно, защото там ще се повтарят, ще има число под лимит, ще има да е празен стринг или да няма празен спейсове, всички детайли функционалност, директно това валидатор ще може да го вземете и да го ползвате в следващата ви задача. И с това нещо мисля, че приключваме съответно този изпит. Остана да направим юнит тестинга, за него ще направим също решение. Да покажем, но те са доста по-така лесни юнит тестингите от ОП задачите. Надявам се да съм бил полезен, така интересни неща ви показах. Знам да видим може би решението на автора какво е, защото би могло да има нещо интересно, което е ползвано като концепция, по-различно от нашото. Да видим сега къде трябва да е. Ето това предполагам, че ще го разархивираме. И този проект ще стоим тук и ще го отворим в VS Code. Така. Ние тук това нещо го бяхме направили през Property, а тук по начин, който е направен всеки път, когато се
вика функцията produce item, се създава този речник на ново и в него се опитва да се бръкне и да се вземе типа на продукта. И ако не успее да се вземе, се рейзва съобщението за грешка. Ако се е взел продукта, се дига класа. От този продукт клас, който е горе, се бърка и се инициализира съответно chair или hobby horse, нали, както е тук. Да може да се инициализира класа. Долу логиката е абсолютно същата. Добре, това е малко по-различно от нашото. Ние това нещо сме го извадили като логика за само по себе си да е, защото виждаме, че те се повтарят съобщения за грешки, цялото е това нещо се повтаря. И ние просто викаме функцията, която прави това същото нещо. Добре, след това на Sell Products. Тук по същия начин ние проверяме с дължината. По същия начин, и той даже и промени цвят по същия начин. Значи тази функция, да, ето тук, където малко по-различно го направихме, той го направи при всяко едно въртене да се гледа, докато нашия код беше малко по-различен. Ние капацитета и инкома, съответно, един път след лупа го правихме, не на всяка интеграция. Това е разликата. На регистъра и тук е направена функция, която тегли как се направи. Да, ето такова нещо по принцип не искате да пишете, защото ако това даде грешка, не може да го дебъгнете и да разберете защо дава грешка. Иначе така изглежда чудесно, но реално е много неприятно за работа, защото ако доведе до бъг, няма може да го хванете. Да. По-добре е си нормално да си го извъртите и да си го вземете. Това определено нещо гръмне, няма да разберете защо точно гърми, защото не може да се дебъгне такова нещо. Така, докъде бяхме стигнали, така, тази част е направена, ето тук бяхме стигнали, ако няма магазин се резва грешка, ако... тук виж, това е интересно, той директно бърка и казва, да, всъщност и по този начин също. Ние бъркахме през дължината и питахме ако дължината е различна от 0. Даваме съответно, че все още има продукти, но тази логиката е същата, ако има речник, ако има лист, съответно има продукти, не е необходимо да се бърка през дължината, ето това е нещо интересно, тук се премахва. Нали, ние само че обратната логика ползваме за други неща. Добре, това е хубаво. Discounted продукти, ето са, примерно, каква е логиката тук да ги завъртиш всички продукти, да ги извадиш в Discounted Products. След това отново да ги завъртиш същите продукти, само за да викнеш метода, който е дискаунт, като може този дискаунт метод директно тук трябва да се напише, нали, както ние сме го направили. Мисля, че е по-добрия вариант, няма смисъл два пъти да се върти за едно и също нещо, като може да се направи наведнъж. Request Store Stats, намира се магазина. Ако няма магазин, се дава това съобщение за грешка. Ако има магазин, се връща този метод Store Stats, което е чудесно. Статистиката как е изкарана, малко повече код има от нас, но нека да видим каква е логиката. Листче, речниче, Total Price го е дал 0 и тук върти през продуктите, прави същата логика, която и нас, с get метода и добавя една единичка и на всяка една итерация събира нейната сума, вместо да го вземе веднъж отвън и това също е вариант, така или иначе върти през този лист, може да събере total price. След това това е ясно дължината, тук ги сортира ключовете и върти през ключовете, ние го правим това наведнъж, като ползваме ламда, нали, това е друг вариант, защото той иначе достъпва през самия речник, през модела, а ние през items хващаме хем модела, хем речника и затова сортираме с ламда, той сортира, който е правил това решение, с sorted през ключовете. Добре, тук добавя нещата и тук сортира по същия начин, не също тук сортира през ламда, имената ги изважда, да, защото хваща всичките, вади обекта S и на този обект S сортира по име, ние вадим items, директно разпакетираме всичко, да, и това е начин и ги слага, тук е стрипнал, ние не сме стрипвали, но не ни се е налагало, не ни даде грешка. Не знам защо е стрипнал, може би има някаква лойка, но добре, има няколко различни неща, които са направени тук спрямо нашия код.
тия базовите едва ли има нещо, освен че нали, резването на грешките е тук вътре и реално се повтарят. Стрипването различно и стрип от еди какво си. Тая проверка е почти същата като нашата, тая е също. Това е нашето число under е същата работа. Тук си е извадил капацитета отвън, викнал го е. И тук някакво днестване има на тия продукти. Аха, той реално създава речник, в който речник проверява, ако го няма, създава още един речник, който има count и total price и брои и събира. Ние като сме извадили продукта, просто след това въртим през тях. За да изкараме тази информация, нали, това е по-различен, прави абсолютно също, само че подходът е малко по-различен. И тук отново сортира по ключове и бърка вече съответно за каунти за това и вади на всяка една итерация колко е дължината, за да знае колко е средната цена. Това тук е доста по-различно от нас. Прави едно и също, но логически е направено с Nested речник, което е... Тук е същата лойка. Да, добре. Тоест и тази част е по-различна от начина, по който ние го направихме. На Base Product какво има тук? Валидациите са отново вътре се повтарят с тези, които са в Stores. На вчера това, което е направено примерно тук, че са изкарани и материалите и субтайтъл отвън. Ние директно ги написахме тук вътре, това е хубаво. По този начин ние да го бяхме направили по-добре, защото ако се наложи да се промени за бъдеще нещо по кода, много по-лесно ще, отколкото да се търси в самия код. Това е добре. И тук цената от 18, от 20% дискаунт. Абсолютно, значи на няколко места има разлики с нашия код, но като цяло логически доста се препокриват, но те са доста близки като начин на изпълнение. И с това нещо приключва съответно този изпит от 10 август. Не мисля, че имахме някакво затруднение, тук мина всичко на 100, тук единствената грешка ни беше, както казах, че бяхме написали един self, но това нещо ни върна и благодарение на него трябваше да гледаме. Падахме още две правописни грешки, хем че копирахме print. Така че надявам се да съм бил полезен и до нови срещи!